Сине, пази историята и паметта на нашия род, за да почерпиш от силата, която предците ти са вложили в теб и в децата ти. За да си човек, пази думата си чиста, дръж се неотклонно за реченото от теб, за да те издигне честта над дребното в живота. Ризата ти да е винаги бяла, като душата ти, парчемът ти да се вее гордо, като знамето на честта и да не скрива очите ти. Ясен да е погледът ти и да провиждаш през времето за доброто на твоята челяд, род и народ. И нека сънят ти е спокоен, денят ти изпълнен със съзидание. Ръцете ти чевръсти, разумът буден, сърцето горещо и топтящо, а доброто да те води. Срещни любовта и нека тя да те познае и ти да я познаеш, за да се вречете в Бога и да построите дом сигурен и топъл. Другарувай и се доверявай, но на предателите не прощавай. Защото за теб, юначе мое, моя звездице и мой пътник, 3 неща е нужно и мъдро да те водят: достоинство, чест и род. От тях да изкласи твоето семе и да пребъде напред. Сполайти. Аида Марковска.